Ваше превъзходителство, госпожо Манджукова, господин Хуан, уважаеми дами и господа, скъпи гости. Su Excelencia, señor embajador Mijailo, señora Manchukova, señor Juan Gastón, queridos huéspedes. Съвсем не е тайна, че подготвих и планирах речта ми днес да бъде на испански. No es un secreto que planifiqué que mi discurso hoy día sea en castellano, en español. Но казват, че когато хората най-много се вълнуват, тогава избират да говорят винаги на най-познатия език. Pero dicen que la gente que cuando está más conmocionada siempre elige hablar en su idioma. А това за мен остава българския, за което съм благодарна на Рушка за превода. Y para mí esto es búlgaro, por lo que agradezco a Rushka para las traducciones. Щастлива съм да бъда днес тук, представена в една от, може би, най-любимите ми житейски роли, тази на академичен преподавател и изследовател. Estoy muy contento hoy estar acá en mi papel más importante para mí, que es de profesora en la universidad e investigadora. Още по-щастлива съм, че мога да представя резултатите от водещия повод да се запозная с повечето от вас. Aún más contenta es que puedo presentar los resultados gracias a que conocí la mayoría de ustedes. Книгата "Комуникационно изкуство в миграция", El libro Arte Comunicativo en Inmigración, която се роди първоначално като идея за академичен проект, que en un principio nació como una idea para un proyecto académico, постепенно се превърна в няколкомесечно пътуване, задълбочена теренна работа в Южна Америка. de a poco se convirtió de un viaje de algunos meses para trabajo en terreno en América del Sur. И получи своето физическо изражение благодарение на финансовата подкрепа на Изпълнителната агенция за българите в чужбина. Y logró su presentación física gracias a la Agencia para los Búlgaros Extranjeros. Проектът беше структуриран в три основни части. Толкова са и големите глави в книгата. El proyecto tenía tres partes principales, también son las partes del libro, los capítulos. Първата част проследява историята на българската миграция и заселване в Южна Америка. La primera parte sigue el camino de la inmigración búlgara y su establecimiento en América del Sur. От първите мигранти, пристигнали с параходите в началото на 20 век и не знаещи какво ги очаква в другата страна на голямата лодка, както те са Desde los primeros que llegaron en barcos en principio del siglo XX, del charco grande, como ellos llamaban el océano, y no sabían qué los esperaba. През емиграционните вълни между двете световни войни, Las olas de inmigración entre la Primera y la Segunda Guerra, до съвременните миграционни процеси. hasta los procesos actuales de inmigración. Формирането на българската диаспора се откроява с многопластов процес, който се различава не само в различните държави, а и вътре в самите държави. La formación de diáspora búlgara es un proceso que no solo difiere en distintos países, sino también dentro de un país. На някои места ясно се откроява необходимостта от изграждане на общности и институции, а на други е необходима бързата акултурация. En algunos lugares es imprescindible rápida creación de instituciones búlgaras de sociedades, en otra adaptación rápida a la situación. Втората глава от своята страна представя един подробен преглед на българските културни и просветни организации в Южна Америка с особен акцент върху Аржентина. La segunda parte presenta las instituciones y ediciones de periódicos en América Latina con un enfoque particular sobre la Argentina. Вярвам, че това ще бъде най-интересната част от книгата за голяма част от присъстващите днес, защото отразява техния живот. Creo que esto sería la parte más interesante para gran parte de los presentes acá, porque este enfoque sobre su vida. През годините са създавани различни по форма и вид институции. Щастлива съм, че днес в залата присъстват по-голяма част от представители на функциониращите към момента. Durante años se han creado distintas instituciones y estoy muy feliz que en este momento, en esta sala, están presentes la mayoría de los representantes de instituciones acá en la Argentina. Вярвам, че историята ясно ни показва, че най-силните моменти в развитието на българската диаспора тук са тогава, когато общностите са били най-силно обединени. Creo que el trabajo más fuerte de la diáspora acá había sido como estos colectores
estaban más fuerte integradas. Третата глава е най-емоционална за мен. La tercera parte para mí es la más emocional. Тя се оказа най-голямата от книгата, против законите на всичко академично. Contra los leyes de todo lo académico es la más extensa en el libro, Защото тук са вашите истории. porque ahí están las historias de ustedes, Такива, каквито ми ги разказахте. así como me los contaron, Искрени, емоционални, sinceros, emocionantes, изпълнени с спомени, llenos de recuerdos, изпълващи очите ни със сълзи в момента на взимането на que интервюта. nos hacen lagrimear en el momento de hacer la entrevista. И наситени с обич към България, унази земя, която голяма част от вас още не са виждали. Y llenos de amor hacia Bulgaria, la tierra que muchos de ustedes todavía no han visto, Не обичат толкова силно, колкото аржентинската си родина. pero la quieren tan fuerte como quieren a su patria Argentina. Макар ролята на изследовател да ме постави в задачата да задавам въпроса според академичната рамка, Aunque mi trabajo como investigadora me hace hacer preguntas dentro de un marco académico, всеки разговор беше различен и уникален. cada conversación fue diferente y fue única. Дълго обмислях кой от въпросите да ви представя. Largo tiempo pensé qué de las preguntas le puedo presentar, Защото всеки от тях заслужава сякаш своя книга. porque cada uno merece su propio libro. И в крайна сметка Y al final си избрах онзи, с който фигурираше по един и същи начин, зададен във всеки разговор. Коя е любимата ви дума на български? elegí uno que está en todas las conversaciones. ¿Cuál es su palabra preferida en el idioma búlgaro? Отговорите ми, вярвайте, са трогателни. Las respuestas, me quieren creer, son emocionantes. Преди няколко години тръгнах към Южна Америка, Hace algunos años partí hacia América del Sur, водена от изследователското желание да разбера как е възможно езикът да отстъпи, а фолклора да се превърне в пазител на българщината. pensando cómo se puede perder la lengua y que el folclore se convierte en el cuidador de todo lo búlgaro. Днес, държейки и не вярвайки в ръцете си първата си монография, Hoy en mis manos está mi primera monografía. вече зная отговора. Ya sé la respuesta. Това ще се случва чрез силата на комуникационното изкуство. Esto sucede gracias al arte de comunicación. Като автор, много хора в България вече ми казаха твоето комуникационно изкуство в Como миграция. autora, mucha gente ya me dijo en Bulgaria tu arte comunicativo en migración. Истината е, че е вашето комуникационно La изкуство в verdad миграция, es que es el arte comunicativo de ustedes, защото го създавате самите вие. porque lo creen ustedes mismos. А изкуството, както историята ни е научила, не познава граници. Y el arte, como dice la historia, no conoce límites, no conoce fronteras. В края бих искала да изкажа благодарности към хората, без които тази книга нямаше да съществува. Al final quiero agradecer a las personas, sin ellos este libro no iba a existir. Най-първо изказвам благодарност към госпожа Райна Мандюкова и нейния екип, Primero a la señora Raina Manchukova y su equipo, които не просто включиха книгата в своята издателска програма, que no solo incluyeron el libro en su programa de ediciones, а повярваха в идеята, в темата, в проекта и най-вече в мен. sino creyeron el tema, el proyecto y sobre todo en mí. Благодаря сърдечно на доцент Евелина Христова, Gracias a la doctora Evelina Kristova, която прие да бъде мой научен ръководител, que aceptó ser извървя с мен целият път от несигурното може и да се превърне в книга до невярващото и държа я в ръцете y си. llegamos desde y puede ser un libro hasta que lo tengo en mis manos. И остава моя най-верен компас в академичния свят. Y sigue siendo mi más fuerte brújula en el mundo académico. Благодаря на посолството на България в Буенос Айрес и специално на негово превъзходителство посланник Стоян Михайлов. Gracias a la Embajada búlgara en Buenos Aires y sobre todo al señor Stoyan Mikhailov, su excelencia. За това, че направиха днешното събитие възможно и първото ми презентиране на книгата да се случи именно тук, където оставих сърцето си. Porque hicieron posible este acto de hoy justamente acá donde yo dejé mi corazón.
Благодаря на всички българи и потомци на българи в Южна Америка, Gracias a todos los búlgaros y descendientes de búlgaros en América del Sur които отвориха домовете, семейните си обуми и сърцата си за мен и проекта. que abrieron sus casas, sus baúles con recuerdos para mí y para el proyecto. И съвсем не на последно място, благодаря на майка ми Евгения. Y en último lugar, agradezco a Evgenia. Моята константа за обич и сила. Моята constancia de amor y fuerza. Тя е човека, изправен пред предизвикателството да отгледа пред няколко култури, няколко държави, Ella няколко езика. Es la persona que me crió dentro de algunas culturas, algunos idiomas Ме, distintos. ме научи да говоря, мечтая, пиша и обичам най-първо на български. Me enseñó de sonar, de escribir, primero en búlgaro. От днес тази книга поема по свой собствен път. Desde hoy este libro toma su propio camino. Вече видях с какъв възторг я разгръщате. Ya vieron con qué emoción la están hojeando. И искрено се надявам тя не просто да е заела своето местенце в академичния свят, Y sinceramente creo que no ocupe solo su lugar en el mundo académico, а да се е превърнала в свидетелство за българския дух отвъд граници. sino que se convierta en un testimonio del espíritu búlgaro fuera de los límites de Bulgaria. Историята продължава и напишем всички ние всеки ден. La historia sigue y todos nosotros la escribimos todos los días. Благодаря. Gracias. Muchas gracias.